Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Литов се интересува от това, защо отборите във Формула 1 са против увеличаването на броя на състезанията над 25 в календара за една година. Доминикали каза, че в момента има интерес за провеждането на 40 състезания, всички останали на 40 места по света, всички останали комерциални спортове увеличават своите календари, съответно увеличават и приходите си. Във Формула 1 проблема с увеличаването на броя на състезанията е свързан с няколко много ключови задължителни елемента в подготовката на всеки един старт. Значи от една страна да направиш 25 състезания изисква изключително голям период от време твой екип да бъде извън домовете си, да пътуват. Защото ако в някои други спортове, примерно в футбола, ти можеш да заминеш в събота, в неделя да играеш матч и в понеделник да си тръгнеш, във Формула 1 механиците, отборите пътуват в понеделник, вторник и си тръгват следващия понеделник. Тоест една цяла седмица те отсъстват. Тогава, когато има състезания бек-то-бек, едно след друго, два последователни уикенда, практически голяма част от отбора не се прибира в домовете си. Когато състезанията са три, нещата стават още по-сложни. Просто това прави практически невъзможно всеки един член на отбора да живее един нормален живот. Окей, във Формула 1 всички са посветени на спорта и по един или по друг начин това е техния живот, но не може да бъде и само това. Защото огромния брой разводи, огромния брой прекратени връзки във Формула 1 са всеизвестни от години. Въпросът е, че това също не може да продължава вечно. Тези хора, освен това, през годините вече не са и така добре платени, както бяха преди. Намирането на персонал, честно казано, всъщност не е толкова лесно. И ако ти предложиш на един доста високо квалифициран инженер или механик, човек, който наистина е на нивото на това да бъде във Формула 1, да работи във Формула 1 и да пътува 200 дни от 365 в годината, да го няма, при положение, че той може да получава приблизително същите пари в един куп други бизнеси, Няма причина той да приеме твоята оферта. И още повече, че натоварването чисто емоционално, психологически е много голямо. Сега, увеличаването на броя на персонала, което е друга възможност, нали, да редуваш хората, които пътуват на състезания, е възможност, която обаче е ограничена от бюджетните ограничения. Ти ставаш заложник на два противоречащи си фактора. От една страна хората трябва да почиват, от друга страна те не могат да бъдат увеличени като бройка, която използваш. И това води до все пак намирането на някакъв златен баланс. Смята се, че 25 уикенда даже са доста, защото като сложим и предсезонните тестове, няколко дни тестове след края на годината, нали, става доста по-дълга програмата на всеки един човек, който участва в Формула 1. Чисто логистично, окей, поема се цялата логистика и пренасенето на Формула 1 в различни точки на света. 7 големи карго джамбо джет, Боинг 747, пренасят оборудването, Пирели изпращат гумите на по-далечните дистанции с кораби 2 месеца преди самото състезание, но това също струва пари. В крайна сметка, окей, те се поемат от Liberty, от носителите на търговските права, но основно, пак когато разделим прихода на цялата формула, отборите биха могли да спечелят повече, ако тези разходи бъдат по-малки. Нали? В крайна сметка, това също е част от общото разпределение на парите. Не е възможно според мен просто с формата, който има Формула 1. Нали? Те се опитаха да го съкратят с един ден, да стане петък, събота, неделя само, четвъртък, да го извадят, но не става. Те имат нужда от медийна комуникация, целият ден в четвъртък е посветен, имат нужда от подготовка на всяко състезание и практически пак всички пристигат в сряда, четвъртък, сутринта, най-късно на пистата и си тръгват в неделя вечерта или понеделник. Така че това е основният проблем. Нали? В примерно серия като NASCAR
цялата организация на уикенда е коренно различна. Те пътуват плюс това само в Съединените щати. Окей, логистиката понякога път е доста сложна с тези големи транспортни камиони да се преместиш от едно място на друго. Самолетите си използват много по-рядко. Но Формула 1 е глобален спорт и не мисля, че могат да увеличават още и още броя на състезанията. От друга страна, има и една опасност от пренасищане, защото те смятат, че примерно телевизионната, световната зрителска аудитория в момента отново е в някаква пикова величина, нали, нещо страхотно, става много хора гледат, но ако ти правиш това всяка неделя, една най-малка част от състезанията ще започнат да не бъдат гледани. Просто защото хората ще кажат, окей, той другата неделя има, нали, дай ще пропусна тая неделя. Идеята винаги им е била да гледат едни и същи хора, практически всички състезания. И едното сутрин, другото вечер, нали, да може да разнообразят календара, така че да се получи така една оптимална амалгама от стари и нови писти. Натоварването просто не би могло да бъде по-голямо от това, което е в момента. Така че, мисля си, че последните така разговори, които се водиха в моментите, в които правим това видео, нали, се водят още преговори за евентуалното преформатиране на шампионата в бъдеще, за примерно промяна в формата на спринтовите уикенди. Но това е тавана, който може да бъде достигнат при географията, която има Формула 1, 25 състезания. Това ще бъде вероятно и тавана в бъдеще. Иначе те като приходи няма какво да се оплакват, защото самите такси на домакинства, на страните домакини са много, много по-високи от това, което имаше. Ти можеш просто да поставяш условия така, както и те правят на организаторите, или плащаш тази такса, или губиш състезанието, защото има опашка от кандидати, които искат да бъдат домакини. Окей, те може да нямат твоите традиции, обаче парите, които предлагат, са на лице. И парите за отборите, респективно, пак са на лице. И отборите казват, окей, да, няма да отидем на СПА, но ще отидем по улиците на Ница, да речем. Нали, това ще бъде някаква перспектива, да се редуват подобен тип трасета в Европа. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.